този урок ще си поговорим малко за рутинга. Какво точно представлява той и защо е толкова важен за всеки Web Application. Ще дам пример, използвайки Daskal.dev. Зад всеки адрес в Web всъщност седи определено съдържание. Ролята на рутинга или на рутера е всъщност да реши на база на определени правила, които ние обикновено като програмисти дефинираме, какво точно седи зад определен адрес, какво съдържание, каква страница, какъв ресурс. Например, тук на този вебсайт аз мога да натисна този бутон и виждам как адреса се променя на courses/Web Fundamentals. На база на правилата, които аз съм дефинирал, рутера всъщност вижда конкретния адрес и разбира, че трябва да покаже тази определена страница. Сега ще видим как може да имплементираме това, използвайки React Router. Това е една много популярна библиотека в света на React и основната й функция е точно тази. На база на правила, които ние дефинираме, определени компоненти ще бъдат изрендени на екрана. Преди да преминем към това обаче, искам да покажа един много малък пример, който всъщност използва така нареченото History API. Тоест, искам да покажа как може да направим някакъв базов рутинг на база на API-то, което предоставя самия браузър. Най-основният начин, по който може да променим всъщност адреса в адрес бара на браузъра, т.е. да отидем към друг ресурс, друга страница, е използването на anchor тага. Т.е. тук в href атрибута ние може да посочим, че искаме да отидем, например, в страничката за контакти. Т.е. аз тук мога да сложа contacts, например. Това, което ще стане при кликването на този линк е съответно, че браузър ще се опита да отвори страницата или ресурса, който се намира на този адрес. Това, което обаче ние правим в повече случаи, когато разработваме приложения, използвайки React или така наречените Single Page Application, е, че ние променяме адреса в браузъра и всъщност искаме съдържанието да се промени без да презареждаме съответната страница. Тоест нямаме request към сървър, който отговаря с HTML и така нататък. Това е в общия случай. Това, което ще направя аз тук е да използвам History API на Chrome браузъра, за да променя адреса. Как мога да направя това? Ами тук ще си напиша един скрипт так и вътре ще сложа всъщност малко логика. Добра практика е всъщност да използвам load handler, за да съм сигурен, че всички ресурси на страницата са заредени преди да напиша някакъв скрипт. В случая това не е толкова необходимо, защото нямам толкова много неща. Сега тук ще взема достъп до самия бутон, за да мога да прихвана клика върху него. Това, което ми предлага Copilot е смяна на адреса по този начин, което е всъщност същото нещо като използването на anchor tag. Аз обаче няма да направя това, ами ще използвам history.pushState. Какво точно представляват аргументи на pushState, може да проверите в документацията. Най-важният е третия всъщност аргумент, където аз мога да задам всъщност адреса, към който искам да препратя потребителя. В случая аз знам, че страничката, която отварям, се намира на routing vanilla и след това добавям /contacts. Тоест, ако отида сега в браузъра, ако рефрешна, може да видим как имаме routing, vanilla и когато кликна на този бутон, всъщност преди да го направя ще отворя Network таба, за да видим, че няма презареждане на страницата. Виждаме как всъщност моят адрес се сменя, но тук нямам никакво презареждане. Тази техника, използвайки това History API, е всъщност в основата на всички рутери, които работят в Single Page Application-ите. Това, което се случи в момента всъщност е, че аз промених въпросния адрес. Зад тази промяна обаче трябва да седи някаква логика, която да прихване съответно новия адрес, да изпълни някакви действия, може би да изренди някакъв друг компонент и така всъщност да сменим ние съдържанието на конкретния екран. Това се осъществява обикновено чрез слушането на един друг евент, който се казва PopState. В случая, това, което ще направя аз, е просто да добавя един listener и един console log вътре. Ако рефрешна страницата, виждам 404, което е всъщност нещо, което задължително трябва да обясня. При използването на History API имаме нужда от малко по-специална настройка на нашия сървър. Тоест, в момента това, което се опитва да направи моя браузър е да отвори някакъв ресурс или страница, който се намира на vanilla/contact. Физически
Такъв ресурс няма, такава страница няма. Съответно, сървъра отговаря с not found и казва ми няма такъв ресурс, няма такава страница. Има някакъв проблем тук. Нали? Това, което трябва да направим, когато използваме History API и пишем Single Page App, е да кажем на сървъра, така да го конфигурираме, че всички пътища всъщност да водят към нашия HTML файл, който е входната точка на нашето приложение. И оттам нататък вече нашия client-side routing ще вземе адреса, ще разбере какво точно трябва да покаже и ще изренди това, което трябва. В примера, който ще видим след малко с React, аз това вече съм го направил, но в този пример не съм. И затова в момента, когато рефрешна страницата, няма нищо на slash contacts, съответно затова получаваме този 404 отговор. И сега в случая, ако натисна бутончето, виждам slash contacts, ако натисна back, виждаме как получавам този listener. Мога да натисна forward и отново отивам на същия адрес и получавам друг pop state event. Това е важно, защото нашия Single Page App трябва да е наясно кога всъщност се променя адреса. И това е един от начините, по които можем да осъществим това слушане за тази промяна. Сега, нека да видим как може да използваме рутинг в света на React. Това, с което ще започнем, е един много малък React компонент, който в момента рендерира само един параграф. Той изглежда ето така в страницата, просто текстът Hey. За да използваме React Router, трябва да инсталираме един модул, който се казва React Router DOM. И от него всъщност ще имаме нужда от няколко неща. Ще имам нужда от Browser Router, ще имам нужда от Root, ще имам нужда от Link компонент, от Roots и ще покажем пример с useParams. Всички тези неща ще ги разгледаме с малко, ще видим какво точно представляват. Не routers, ами Roots. Отново тук идеята е всъщност ние да дефинираме някакви правила, зад които седят определени компоненти, за да може на определен адрес ние да покажем съдържанието, което искаме да седи зад този адрес. Това, което трябва да направим първо е да използваме Browser Router. Тук трябва да зададем нашия base name, който в моят случай е мисля, че е routing. Base name е всъщност основният адрес, който аз имам в адрес бара, т.е. там, където се намира моят application. Ако моят application е просто единственото, което трябва сървъра да покаже, тогава просто мога да пропусна този проб, но в случая трябва да използвам routing. И тук вече имаме използването на roots компонента и вътре може да подадем, всъщност, както Copilot приятно ми подсказва, да дефинирам моите пътища. Аз всъщност ще използвам този първия. Всъщност тук нямаме home компонент и нещата работят доста интуитивно. Имаме path prop, на който задаваме съответния път. Елемент задаваме съответно компонента, който искаме да бъде изренден на този конкретен път. В случая ние този home го нямаме и аз сега ще го създам. Function home, това, което ще върна, може да бъде примерно един div. И искам да имам вътре някаква навигация. Да, това ме устройва. Имам някакъв текст home. Там, където искам да отида, всъщност нека да бъде contacts. Contacts. И това, което ще стане при натискането на този линк, че адреса ще се промени на routing на колона черта contacts, защото моят base name е routing. Но тук в случая нямам дефиниран път за точно този URL. И тук всъщност ще го добавим тази дефиниция на това правило за contacts адресът. Съответно, трябва да дефинираме и още един компонент, който ще връща потребителя към началната страница. И мисля, че сме готови да видим какъв е резултатът в нашия браузър. Ако рефрешна, виждам началната страница. При натискането на Contacts отивам на нов адрес, където мога да се върна в началната страница. Както виждаме, тук отново може да отворим Network таба и да проследим, ако рефрешна, може да видим как ние сменяме страниците, но няма никакво презареждане. Това е всъщност една от ползите на писането на такива single page application, че ние може да сменяме адреса, да имаме различни страници, но няма нужда да общуваме с нашия сървър, за да вземем някакъв нов HTML,
И така. Друго важно нещо, което трябва да покажем в случая е, че бидейки на този адрес, аз ако рефрешна в момента, отново успявам да покажа същото съдържание. Тоест, този проблем с Page Not Found 404, който видяхме в предишния пример, тук го няма, защото първо аз съм дефинирал правило на сървъра, който използвам, че всички адреси, които започват с routing, трябва да водят към един същ HTML файл. Оттам нататък client-side кода, който аз съм написал тук в app.js, всъщност се грижи за рутинга на моя application. И понеже ползвам React Router, там всичко става автоматично и това декларативно дефиниране на моите пътища всъщност сработва и автоматично се отваря този компонент, се изрендва този компонент contacts, защото адресът е / contacts. Другото нещо, което ще покажем за финал на този урок, е използването на параметри в нашите пътища. Какво точно има предвид? Нека да кажем, че тук имаме един път, който ще има най-различни страници вложени в него. Тоест, например, аз имам settings и тук моето приложение е доста сложно. Например, аз имам най-различни сетинги, които трябва потребителя да управлява. И всъщност с тези две точки и content аз мога да дефинирам някаква динамична част тук. И след това ще имам една променлива, която се казва content. И съответно мога да реша да покажа нещо на база на стойността й. Съответно тук трябва да спазим отново наличието на елемент. Този компонент settings липсва. Сега ще го напишем тук отдолу под contacts. Предполагам, че Copilot ще ми подскаже директно с използването на useparams, как мога да взема въпросният параметър. useparams е хук, който идва с тази библиотека, аз и затова го добавих в началото. И в случая това, което ще стане е, че когато отворя settings нещо си, ще видя въпросната страница и ще мога да се върна в началото, но и ще видя въпросния контент. Сега тук в Home можем да добавим един нов линк. Ето, например, Privacy. Може да добавим още един. Да, може би трябва ръчно да го добавя. Примерно Settings, Profile. И когато отида тук в браузъра, отворя Home страницата, виждам тези нови линкове. Съответно, при кликането на Settings, отивам в Privacy, кликнем на Profile, виждам тук Profile. Мога да напиша всъщност каквото си поискам тук и то ще бъде визуализирано. Това е така, защото тази част от пътя, който съм дефинирал, е всъщност динамична. Тук React Router всъщност ми дава възможност аз да имам неограничен брой страници и зад тях всъщност да седи един единствен компонент. Тоест, като обобщение, може да кажем, че рутинга, особено в Web Application-ите, е нещо много важно, особено в Single Page аповете, защото там всичко се случва на страницата, ние нямаме всъщност презареждане на нашата страница, но все пак искаме всяко съдържание да си има собствен адрес, за да може да бъде индексирано, за да може да бъде споделено, което е всъщност една от основните характеристики на Web. Но като цяло рутинга е важен. В света на React най-вероятно това, което ще ползвате е React Router с ето този модул React Router DOM.